Децата от трето основно училище Димитър Талев в Благоевград взеха участие в последния ден на традиционната великденска работилница. Тази инициатива на община Благоевград започна на 25 април и има за цел да запознае децата с традициите и обичаите, свързани с предстоящите християнски празници, както и да съхрани българското у подрастващите. По думите на Лидия Обретенова, преподавател в Обединен детски комплекс Благоевград, в миналото, когато не е имало бой за яйца, нашите баби са използвали билки. Декопаж е нова техника за украсяване на символите за Великден, при която се използва салфетка за хранене, залепена върху яйцето с белтък. Това е белтък, с който може да се лепи, а аз не знаех, че с белтък може да се лепи. Лидия Обретенова изрази своето задоволство от участието на децата от града през цялата седмица. Тази техника е за онези яйца, които са се спукали и не бива да не присъстват в хубавите великденски фруктиери, така че децата хем, че се научават и се и забавляват. За пръв път тази година децата бяха по-малки, детски градини и първи клас, но пък най-чисти, най-ентусиазирани и си направиха невероятни великденски пирашки. Благотворителен базар, разположен на първи етаж на трето основно училище Димитър Талев. На него учениците от учебното заведение са изложили поставки за яйца, картички за празника, както и козунаци, цената на които е символична. Инициативата е с цел да се помогне на Кристиян Гусийски, който е на една годинка и е с диагноза детска церебрална парализа. Детето се нуждае от 30 000 лева, за да замине за лечение в Китай. Отворена е сметка за набиране на средства. Ние всички смятаме, че това е пътя, по който трябва да научим малките деца да помагат на по-слабите.